Към следващия въпрос от народния представител Четин Казак относно облекчение на визовия режим на някои категории чуждестранни граждани. Имате думата. Благодаря. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа народни представители. На 25 януари 2012 година, господин министър, по ваше предложение е прието решение на Министерски съвет за освобождаване от визи на граждани на Република Турция, притежатели на специални зелени паспорти. Предоставянето на безвизов режим за турските граждани с тези специални зелени паспорти беше окачествено тогава като израз на добра воля от българска страна, бидейки в контекста на добросъседските ни отношения с Република Турция. Като споделям горепосочените мотиви и категорично подкрепям набелязаните от вас цели за активизиране на нашите икономически, културни, търговски и академични връзки, бих желал да обърна вашето внимание, господин министър, към една друга категория турски граждани, която също се нуждаят от подобно облекчение, от което Република България би имала само дивиденти. Това е категорията на така наречените стари изселници, т.е. на бившите български граждани, изселили се от страната преди 1989 година по силата на съответни двустранни изселнически спогодби и загубили на това основание българското си гражданство. Това е една немалка група турски граждани, които са родени и израснали тук като български граждани, съхранили през годините своята любов и носталгия по родината и които биха желали да могат безпрепятствено да пътуват до родните си места, за да видят близки роднини и стари приятели. В по-голямата си част това са хора на възраст, пенсионирали се вече в Република Турция, уредили се материално и финансово и не представляваше никакъв потенциален риск за България. Напротив, от улесняването на режима на тяхното влизане и пребиваване в страната може само да спечели, включително и под формата на преки финансови потоци от Република Турция към България. А практически облекчаването на визовия режим по отношение на тях е лесно постижимо и от организационна гледна точка, предвид факта, че на техните документи за самоличност е отбелязано обстоятелството, че са родени някъде в Република България. Ето затова искам да ви попитам, господин министър, не споделяте ли изложените от мен мотиви относно необходимостта от облекчаване на визовия режим по отношение на турските граждани, бивши български граждани, родени на територията на Република България? Възнамерявате ли в скоро време да предложите подобен род облекчения за тази група турски граждани? Благодаря. Благодаря, господин министър, имате думата. Благодаря, госпожо председател, уважаеми господин Казак. Отношенията на България и Турция са приоритетен въпрос на външната ни политика, защото Турция е един от най-големите и перспективни търговски и икономически партньори на нашата страна. Също така, защото сме съюзници в НАТО и защото в крайна сметка сме съседи и искаме да живеем в мир и добре да развиваме нашите отношения. Визовия въпрос в рамките на тези отношения засяга както нашите граждани, така и бизнеса в двете страни. Поради това правителството прие 6 мерки, които са във връзка с облекчаването на достъпа до България на турски граждани. Първо, България подкрепи инициативата на Европейската комисия до края на 2011 година за разглеждане на въпроса за улесняване на издаването на визи за турски граждани в рамките на действащия визов кодекс на Европейския съюз. Второ, Министерството на външните работи издаде изрични указания на нашите дипломатически и консулски представителства в Турция за издаването и на многократни визи с валидност до 3 години на лица, притежатели на обикновени паспорти, които се ползват с добро име, имат принос в развитието на отношенията с Република България и отговарят на други групи, включително и са големи бизнесмени, ръководители на фирми, които инвестират в България. На трето място дадохме указания на консулските длъжностни лица да вземат самостоятелни решения за бързо издаване на еднократни, двукратни и многократни визи с валидност до 12 месеца за краткосрочно пребиваване, което също улеснява процеса на издаване на визи. На четвърто място от края на месец март 2012 година в Турция започнаха да работят изнесени визове центрове, което е още една крачка в посока облекчаване на процедурата по издаване на визи за турските граждани. Родените в България турски граждани вече имат възможност да кандидатстват за визи не само в нашите представителства, а и в най-удобните за тях визови центрове в Истанбул, Анкара, Одрин, Бурса, Измир, Адана и Газаинтеп. На пето място
От такси за визи са освободени и деца до 6 годишна възраст, ученици, студенти, следдипломни специализанти и придружаващите ги преподаватели, научни работници, пътуващи с цел извършване на научни изследвания, представители на организации с нестопанска цел на възраст до 25 години, участващи в семинари, конференции, спортни, културни и образователни събития, организирани от организации с нестопанска цел. И на шесто място, през месец януари 2012 година, нашето правителство прие решение, с което се предостави безвизов режим и за турските граждани, притежатели на шенгенски визи, на визи за дългосрочно пребиваване и на разрешение за пребиваване, издавани от държавите членки, прилагащи изцяло шенгенското законодателство. Всички тези облекчения могат да бъдат приложени и към групата, която вие наричате така наречените стари изселници. И не само за тях. Аз поделям вашето разбиране, че всички, които са родени на българска земя или са от български род, трябва да имат всички условия за без проблем да посещават нашата страна. Сигурен съм, че в рамките на тези 6 инициативи, включително и това, което и вие отбелязахте в началото на вашия въпрос за така наречените зелени паспорти, в рамките на тези 6 инициативи има достатъчно възможности нашите съграждани, които са родени в България, които са се преселили в Република Турция на основание тези изселнически спогодби, съответно са загубили българското си гражданство, да се възползват за многократни визи със срок от 3 години, многократни визи със срок от 1 година, или ако имат шенгенски визи или имат зелени паспорти, да идват в България реално безвизово. Рамката, която съществува в нашата визова политика, за съжаление, не позволява те да бъдат отделени в отделна категория, спрямо която да бъде приложена различна политика. Но съм сигурен, че с присъединяването на България към шенгенското пространство и разширяването тогава на възможностите за издаване на многократни визи за нашата страна, допълнителни облекчения ще съществуват, които ще позволят поддържането на връзки между тези хора и техните роднини и приятели в България. Благодаря ви. Господин Казак, имате думата за реплика. Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин министър. Аз се радвам да чуя всички тези мерки, които посочихте за облекчаване, за създаване на улеснения, за получаване на визи от страна на турските граждани, които желаят да посетят България. Но все пак не мога да приема аргумента, който изтъквате, че не може да се намери начин, по който за тази категория турски граждани, която е уникална, която е тясно свързана с България по начин, по който нито една от другите изброени от вас категории не е свързана. Нито притежателите на шенгенски визи, нито притежателите на зелени паспорти, които имат право сега вече да влизат абсолютно безпроблемно и безвизово в страната, не може да се сравнява по критерият свързаност, тясна свързаност с България, и то включително емоционално, роднински и така нататък, езиково, с категорията, за която аз говоря. Така че ми се струва, че ако се положат още малко усилия, би могло да се намери начин тази категория български граждани, за които повтарям, има ясни параметри, ясни критерии, по които те могат да бъдат разграничени. А именно, в тяхните документи за самоличност е написано, че са родени в България. И би могла консулската администрация и в Министерството, и в Република Турция да намери начини за тази категория. На първо време, ако не може тотално безвизово, то поне при облекчен ред, нали, и с издаването на дългосрочни визи или за визи за многократно влизане, да се облекчи тяхната възможността да влизат и да пребивават в страната, от което страната, повтарям, би имала само полза, тъй като това са хора, както казах, на възраст, уредили се материално и които могат само да допринесат за притока на свежи финансови потоци от Турция към България, тъй като те идват тук, харчат пари, потребяват и така нататък, и така нататък. Благодаря. За дуплика министъра на външните работи има думата. Mm-hmm.
Уважаеми господин Казак, аз съм абсолютно съгласен с вашите аргументи. Ние направихме много внимателен анализ на какви са възможностите, които съществуват. За съжаление, възприемането на отделни правила, които създават различен режим на базата на принципа на къде е роден носителя на съответния паспорт, влизат в противоречие с общите правила, които съществуват и могат да бъдат тълкувани като дискриминационна практика спрямо останалите граждани на Република Турция, които искат да посетят България. Затова принципа, който сме възприели, е функционален, за да не бъде атакуем в съда и да не бъде подложен на излишни обжалвания. Става въпрос, това, което обясних и в отговора на вашия въпрос, че има няколко схеми, по които хора могат да кандидатстват и за многократни визи. Аз съм привърженик на това, че ние, нашата работа е да улесним достъпа до България на колкото се може повече хора и граждани на всички страни по света. Защото нашата страна може само да спечели това, нашето общество може само да спечели от това. А особено по отношение на нашите съседи, не е въпроса винаги само в това кой какви инвестиции носи, става въпрос за семейни отношения, за стари традиции, които в определен момент са по-важни от това кой колко, какъв чек и колко пари носи в джоба си, за да инвестира на едно или на друго място. Ние трябва да помагаме на хората да се движат, да контактуват един с друг и да имат все повече възможности за обмен. Реално съжалявам, че тези мерки, които сега изведих, не са били предприети преди години. Всичко това е можело да се случи преди много години, така че отдавна да забравим за това, че има някакви пречки, които съществуват между контактите между гражданите на нашите две страни. Благодаря. Благодаря ви.